За поредна година Хасково е център на танцовото изкуство. Над 1700 танцори, не само от България, но и от чужбина, ще се състезават на три сцени за различни награди и отличието Гран-при за първо, второ и трето място. Днес в читалище Заря бе официалното откриване. За нас тези дни са много вълнуващи и впечатляващи. Тези прекрасни танцори внасят друга атмосфера в нашия град и ние сме им благодарни. Просто града строи много настроение, усмивки и дават ни самочувствие, че живеем в едно по-добър свят. Просто забравяме незгодите, с които продължаваме. Надяваме се, че гостите и малките наши участници ще останат добри впечатления от Хасково, ще се запознаят с забележителностите и това ще бъде, те ще се влюбят в нашия град и до година и следващите години нека отново заповядат. Сцената на читалище Заря по традиция бе трибуна за балетните изпълнения. В края на състезанието бяха връчени и наградите в различните категории. На втората сцена в младежкия център пък бяха представени 7 стила танци, като етно, джаз, боливуд и други. В същото време в зала Дружба участниците се състезаваха в стиловете мажоретни танци, акроденс и мюзикъл. Утре фестивалът продължава и на трите сцени с още по-голямо разнообразие от стилове. А в неделя от 18.30 часа, след награждаването на най-добрите танцори, е предвиден и гала-бест концерт със специалното участие на балета на Старозагорската опера.